святи. Ето ние ти благодарим, Боже, отново за това благоприятно време, в което можем да бъдем заедно, Господи Татко. Сега те молим, Господи, Твоето присъствие да освети това служение, Господи Татко святи. Моля те, Боже, всичко да бъде от Тебе и чрез Тебе, Господи. Словото, което си дал, Господи, на брата да попадне на добра земя и да даде, Господи, плод стократен, Татко святи, в нашите сърца, Боже. Да разберем всичко това, което искаш да ни говориш тази вечер, Господи, Татко святи. Приеми, Господи, благодарностите ни, Господи, Татко. Приеми, Господи, Татко святи, това, което пожертваме за Тебе, Господи, тази вечер. И Те молим, Господи, Ти да ни благословиш, да ни дадеш мъдрост, да разбираме всичко, което, Господи, искаш да ни кажеш и да говориш. Моля Те, Господи, за сестрата, за съпругата на брата Божи. Ти наистина, Господи, ако си дал изпитание, Боже, да преминат и да бъдат победители в това изпитание, Господи, Татко святи. Благослави всеки един по-отделно в тази група, Господи, моите брати и сестри. Благославим ги в името и в кръвта на Исус, Божи, и ги оставим пред Твоите нозе, в Твоите ръце, Божи. Ти да пазиш и да благославиш всеки един с нуждите му, с радостта му и с всичко, Господи, Татко, в името и в кръвта на Исус. Амин, Боже. Амин, амин. Спрете ми, който кучите. Днеска темата, върху която ще говоря, може ли човек да има вечен живот, а да продължава да живее стария си живот? Ще повторя още веднъж. Може ли човек да има вечен живот, а да продължава да живее стария си живот? Да, може би отгоре категорично не, но нека ще съждаем защо е към тях, защо е този въпрос. Защото наистина човек, идейки при Бога, остава своите грехове, остава в ръката на Господа, Бог му прощава греховете, умива кръвта си и му подарява вечен живот, така както Словото Божие. И ние сме го приемем. Но въпросът е какво правим от тази, като се обърнем, защото понякога слабости идват, пороци идват, стария живот, който сме живели, си е около нас, старите приятели продължават да бъдат около нас. И сега да бъде всичко продължава да бъде около нас, така каквото е, само се наистина надежда, че ходим на църква и вярваме в Господа. Сега ще има защо е към тези неща. Важно е човек наистина да се противопостави на стария човек, на старото аз, на миналото. Помните Бог каза на Лот. Лот е бягай за живота си и не поглеждай назад. А цяла дума, нашия път е напред с Христос. Назад трябва миналото. Там няма нищо добро. Бог го прощава, Бог го забравя. Искай ти да го забравиш и да го оставиш. Сега, има неща, които трябва да знаем. Този, който е роден от Бога, живее нов живот с Бога. Това е така Словото Божие. Значи няма как да бъдеш роден от Господа и да бориш стария си живот. Защото това е страшно разбетимо. Защото това е религия. Няма промяна, нищо не се променя около тебе, само единствено имаш една табела християнин. Но тази табела не те ползва. Сега, що искам тези неща? Има някои неща, които са основни, върху които ще съждам, и после ще говорим за борбата, която има самият човек. Първо, новорождението е. В Яков 1:18 Словото Божие казва така: от собствената си воля ни е родил чрез Словото на истината, за да бъдем един вид пръв плод на Неговите създания. Сега дума, новорождението е нещо, което Бог прави всеки един, който ти ида при Него. Идеме при Бога, покаяваме се, приемаме го и Бог не новоражда. И разбира се, всичко става от Бога. Никой от нас не може да каже сега, аз ще правя това ще се новородя. Не става. Ти може да правиш много неща в този живот, но това бъдат само дела. А новорождението става от Бога. Чрез Святия Дух и чрез Словото Божие. И всеки от нас помни своята дата на своето рождение на тази земя. А новорождението е нещо, което го прави Бог. И Бог знае всяка една дата, разбира се. Но нещо важното е и ти да го знаеш. Че си новороден, си нов човек, ново създание в Христос. И другото, което е важно, че с това новорождение Бог прави в нас ново създание. Това е нещо много важно. Че във 2 Коринтияни 5:17 Словото Божие казва така: затова, ако някой е Христос, той е ново създание. Старото премина, ето всичко стана ново. Старото, миналото, Бог го забравя, Бог го става. Никой Бог не знае никой за нашето минало.
Помните разбойника на кръста? Сигурно наистина живота му не беше много хубав. Той беше там на кръста Христос. Сигурно не беше направил много неща в този свят. Но в един бих около Христос, той каза: Господи, спомни за мен. Исус му каза: ти още нещо ще ми прави. Ще не към тези неща. Исус не му каза неговото минало, миналото му го знаеше. Значи, в момента на покаянието, твоето минало няма никакво значение. Защото понякога дявол идва и ти напомнят това, къде си бил, какво си правил, какво си бил преди. Едва не от тебе не става християнин. Идват такива мисли в хората. Разберете ме, твоето минало Бог забрал, забрал го и ти. Евреи 10:17 казва така: и греховете, и беззаконията ви няма да помня за винаги. Това е. Сега, новорождение, ново създание. Сега, само дума новорождение, това не значи да обречеш нещо върху себе нещо, някой ново греха и да кажеш: аз съм нов човек. Не, новорождение нещо съвсем различно. Това не е камуфлаж. Това е нов живот. Нов живот. И това става от Бога. И както едно дете, когато се роди, той няма минало, той миналото минало под работа на майка му. Така и новороденият човек, неговото минало е забравено и изоставено. Той има само бъдеще, настоящия бъдеще. И нещо, което Бог иска от нас, новороденият човек, новото създание, което е в нас, да живее нов живот. Именно живота, който живеем, показва кой живее в нас. Самият живот. И даже аз примерно бях казал, имал двама комши, и не повярвал в Бога, и казал на приятеля си, на комшията си: комшо, аз вярвам в Господа, и аз сме на църква, я ще чижа пада. И последно говорил така едно непредизвикателно. Минал доста време в живота им, и не вярваше, казал: комшо, животът ти толкова силно говори, че не може това, което ми казваш. Той ходил на църква, обаче живел стария живот, същия човек. И сега думам: говорил, аз съм християнин, аз съм вярваш. Той казва: живот ти говори друго. Ти говориш християнин, значи трябва да има съответствие между живот, между това, което говорим, това, което наистина показваме на хората. Няма как да говориш християнин, ако живееш в този свят греха. Всичко това, което върши в света, го правиш и ти, и което е християнство. Това е просто един религиозен човек. И относно Римляни ни казва така: Римляни 6:4: тъй, защото както Христос бива възкресен от мъртвите, че славата на Отца, така и ние да ходим в нов живот. Значи, вижте, има вече Словото Божие казва, че Христос ни остави пътеките, стъпките, по които да седаме. Така че няма как човек да приеме Христос, да повярва в Него и се чудиш как да живее. Няма какво се чудиш. Имаш Слово Божие. Че Словото Божие стъпка по стъпка приемате в Господа и Бог ще насочва в пътите. И сам каза: аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Много ясно говори. И сега, ако ние следваме Господа чрез новорождение, ново създание, нов живот, това, което ни очаква в бъдеще, вижте, отново нещо ново. И това е нещо, това много среча ново небе и нова земя. Да, ние сега в тази плът, с тази мъдрост, която е на тази земя, няма да го просмислим каквото е ново небе, нова земя, как ще стане. Както тази земя се стана, Бог каза: ден първи, ден втори, ден трети, Бог каза и стана. Това е Бог. И Бог обещава за бъдещето време. И видях ново небе и нова земя, защото първото небе и първата земя преминаха и море нямаше вече. Видях и светия град, новият Иерусалим, да се от небето от Бога, приготвен като невеста, украсена за мъжа си. И после каза така: който побеждава, ще след тези неща, аз ще бъда Бог и той ще им бъде син. Слава да бъде на Господа. И така много говори Словото Божие каза, че нещо, което трябва да разберем, че този, който е получил вечен живот, живее вече нов живот с Бога. Това е нещо много важно. И причината за това е именно вярата на Христос. Не, че ми си стане много добре. Става добре. Вярата на Христос е тази, която намотивира. Ново създание, което е в нас. Той ще се принуждава да ходиш нов живот. Вече греха не ти харесва. Старите неща не ти харесват. Иска да се отръщаш от тях. И това е важно. Човек трябва да има амбиция. Амбиция не само вяра. Вижте, вярата си е вяра. Това може да говорим, че и волята е необходима, но необходима е воля. Да кажеш: не, това не е правилно. Това не го искам. И много пъти хората с по-слаба воля губят битката много пъти. И до изкушението: аз не мога. Аз имах преди един приятел, брат в Господа, близо 30 години бяхме заедно в църква, рамо до рамо. Имаше определени грехове и явни грехове. И не може да ги уж изпява, ще ама продължаваш да ги върши. И аз си не мога как: брат ми, така, така, тук,
Пари каза, нямам сила, разбираш, слаб съм, така и така. Викам, брате, дай се молиш, ще постим. Молим се, постим, за не се постим. И той филмът, качелим, нямаше сила да се пребори щата и после се отпадна от вярата. След 30 години. Значи, разбирате, това не е шега работа. Има Бог, има и дявол. И ако човек не се умее, да каже, край на това, така не упражни цялата си воля, може да го е битката, разбирате, това е страшно. Вижте сега, Йоанна 17, Словото Божие казва така, а това е вечен живот, да познае тебе, единният истинен Бог и Исуса Христа, който си изпратил. Това е вечен живот. Значи Словото Божие казва да познае тебе. Важно да има, вижте, днес е времето, което човек може да бъде с Бога. И на това, три вече, там вече получаваме това, което сме на тази земя сме избрали. С покаяние пред Бога, идем пред Него, приеми го и Исус каза, моите отци, аз ги познавам, защото гласиме, има следват. Значи виждаме, че има взаимоотношение между Господ и между нас. Така че още тази земя трябва да изграждаме тези взаимоотношения. И много виждаме в Словото Божие, това, което Бог трябва да направи за нас, да го направи. Даде Христос, да е вечен живот и наистина дава ни привилегията да речем Божи чеда. Това е нещо уникално. Никой от нас не може да служи това нещо. Това не е по заслуги. Словото Божие каза така. А на ние, които го приеха, даде право да станат Божи чеда, т.е. на тия, които правят Неговото име. Които се родиха не от кръв, нито от плътска поход, нито от мъжка поход, но от Бога. Какво голямо нещо? Бог дава право на хората срещу Божи чеда. Слава да бъде. И сега има много си в Библията, които ни дават сигурност. Уверено се надежда относно спасението. Понякога хората казват, аз вярвам Бога, не знам дали съм спасен, дали аз ще осъдя до край. И ходят в едно съмнение постоянно. И всеки не спасява, всеки не се чуят какво да правят, едва не да се спасят, ако мога така. Това е заблуда, разбирате ме. Спасението са основание това, което чувстваш, а това, което вярваш. И сега вижте Словото Божие. В Йоан 13, Йоан казва така, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот. Защо? Понеже Бог не е претил сина света, да съди света, но за да бъде светът спасен чрез него. Слава да бъде Господа. Виждаме, че това, което трябва да направи Бог за хората, той го направи. Изпрати Христос. И после нататък вече още дава, има сила, като са твърдо уверен за това, че сме наистина сме Него и сме спасени в Христос. И казва така, Йоанна 5:24. Истина ви казвам, който слуша моето учение и вярва този, който ме е пратил, има вечен живот и няма дойде съд, но е преминал смъртта в живота. И искам да кажа, че когато чете Библията, Евангелията, когато Бог каза истина, това е нещо, което е важно, което Бог иска някакси да погледне малко по-голямо внимание на тези стихове. Някакси да съсредоточи нашето внимание. И той каза, истина ви казвам. И в Йоанна 6:67 пак каза така. Истина ви казвам, който вярва в мене, има вечен живот. Слава да бъде Господа. Няма как по-човешки сега, ние сме хора, които сме на тази земя, в тази плът и наистина ограничение. Няма как да видим вечността. Каква е вечност? Вечността няма начало, няма край. И се свиквани на земята всяко нещо, нали, една птичка, виж как се появява и заминава. Едно цвете, го посяваш с малко го няма. След тези време. И така и човешки живот. Раждаш човек и умира. Обаче Бог каза вечен живот, вечност, което нещо наистина това е уникално. Сам Бог е вечен. Помните Моисей, когато Бог го прати да изведе от при фараон да изведе да псат израелтяните оттам. Тогава фараон каза, кой съм аз, какво да кажа на фараон, кой ме е пратил? И той ми кажеш, пратил те, ще кажеш, аз съм този, който съм. На староеврейски или на арамейски означава, аз съм вечно съществуващия, вечно живеещият. Един, който няма начало, който го няма на край. Знаете, понякога съм питал невярващи хора, добре, пари, вярвате Бога, уважаваме вашата вяра, ама вашия Бог откъде е дошъл? Откъде е дошъл той? Ма вижте, Бог никой не си отивал, никой не може да от някъде. Бог е вечен Бог. Той вечно съществуваш, вечно живееш. Слава да бъде на Господа. В Йоанна 10 Исус Христос дава надежда на тези, които вярват в Бога, които го приемат и които наистина, на които им дава вечен живот. Вижте каква голяма надежда каза сега. Йоанна 10:27 каза така, моите овце чуят гласа ми. И аз ги познавам и те ме следват. И аз им давам вечен живот
И те никой няма да загинат. И никой няма да грабне от ръката ми. Отец ми, който ми ги даде по-голям от всички, и никой не може да ги грабне от ръката на отца. Аз и отец едно сме. Слава на Господи. Виждате ли сега? И се казва Словото Божие, тези, които ще гласа ми, и ме следват. Искам да кажа, че винаги има причина следствие. Причината, защо ми Господа е това, че ние идем при Него, вярваме Го, покарали сме се, приели сме Го, ние сме вече Него. Ние сме Неговата кошара. Това ще е пастир. Той ни говори, ние го слушаме и го следваме. И това е наистина, това е нещо, което е уникално. И виж какво става в Езекил, сега Езекил. Езекил 33, ти ще наказва така. Езекил 33, 32. Това е като малко като една секунда. Така вече като предупреждение, ако човек иде при Бога, а реално не полага старен и не се отдари изцяло, знаете какво става сега? Става един религиозен човек и тук едно предупреждение. Те идат при тебе, както правят обикновено, и сядат при тебе като мой народ. Защото думите ти, но не ги изпълняват. Виждате ми коя е разликата? Идат при Бога, защото думите, но не ги изпълняват. Сега се показват много любов, сърцето им отива след печалбите им. И ето ти си като любима песен на човек, който има сладък глас и свири добре, защото те слушат думите, но не ги изпълняват. Значи това е едно предупреждение. И каква е Божията воля? Божията воля е Божия Слово. Чувал съм много пъти хората, които ако не ми е писано, ако не ме избрал Бог за спасение, аз какво да правя? Едно не, който да прави няма спасение. Това е заблуда, разберете ме. Бог дава шанс на всеки един човек. Така че няма такъв човек, който да каже, аз сега долу при Бога, ама едва не за мен няма спасение. Напротив, Словото Божие каже, Исус Христос умря за всички човеци. И тук вижте, и после казва в Тимотей, особено казва много важно. Казва така, това е добро и благоприятно пред Бога нашия Спасител, който иска да се спасят всички човеци и да стигнат до познаване на истината. Всички човеци. И помните пред Ареопага, когато апостол Павел беше пред Ареопага, и когато тези хора вярваха много богове, имаха много различни богове, той ни каза, вие вярвате фалшиви богове. Той така не направи. Той каза, виждам, че са много набожни, наистина, обаче аз искам да говоря за моя Бог, и там има табел на непознатия Бог. И той взе колко си мърси, кой Бог, който вярва. И вижте накрая, кой каза така, защото в Него живеем, движим се, съществуваме. Бог е всякъде. Той е нашата естествена среда. Обаче какъв е призива към хората? Там Деяния 17 се казва така. Бог проче, без да държи бележка за времето на невежество, заповядва на всички хора на всеки се покаят. Вратата към небето е Христос, но там се влезе само чрез покаяние. Няма друг път. Не чрез дела. Никой не може чрез дела. Не чрез нещо интелект. Не се получава. Само чрез вяра в Господа Христа и истинско покаяние. Относно това, че живеем наистина в времена, които наистина говорят за че идва вечността. Наистина е така. Вижте ми, Словото Божие, това, което е писано, повече нещата ще се изпълняват. Войни, военни стохове, земетресения, наводнения, бедствия, глад, мор, трусове, лъжеучения, заблуди. Като че ли повече нещата се изпълняват. И били така, че това благословие ще си до края на целия свят. И сигурно и това се изпълняваше. И вече сме в момента, в който очакваме Господа. Обаче кога Бог сега, за това последно време, че са апостол Петър, 2 Петрово. Господ не забавя това, което е обещал, според както някои смятат бавенето, но заради вас търпи. Понеже за дълго време, понеже не иска да погинат някой, но всички да дадат на покаяние. Виждате, че Бог дълго търпи. Да може хората в този свят повече и повече да дадат при Него. И аз сега кажа, че всеки един ден на тази земя, това е един призив на хората, един подарък за невярващия свят. Да могат да се покаят. И тук ни предупреждава даже и сега, ако човек приеме Христос, обаче не се посвети, сериозно уседва, и идва греха в живота му и се връща обратно там, където е бил. Това е страшно. Казва така, понеже ако след са познали, избягали все си мръсоти, чрез познаването на Господа Спасителя Христа, те пак са сплели в тях и остават победени, то последното състояние е станало по-лошо от първото.
Знаете сега, сега по-лошо според. Знаете защо? Когато Словото Божие казва, че когато идва Бог от човека и човека наистина чист, идва при него, и да после дявола атакува, обаче ако човек не се е покая наистина, какво става? Идва дявол, идва къщата празна. Отива взима 7 по-лоши. И да положението на човек става 7 пъти по-лоши. И така става с християни, които идват при Бога, тръгват с Бога и в един месец се оставят обратно до свят. И положението става много по-лошо. Защото наистина вече дявол атакува, защото това е избор на самия човек. И казва така, понеже по-добре би било за вас, за тях да не бяха познали пътя на правата, отколкото след са опознали, се отвърнат от преданието на всяка свята заповед. Сега се слуша това, което казва Исус пословица. Псете се върне на бълбочи си и окъпата свина се върне в тинята. И сега, ако и Божие спасение да е близко до хората, защо Словото Божие не ни казва, че човек трябва да се противи, да се противопоставя? На кой трябва да се противи? Ако спасението е толкова близко, на кой трябва да се противи човек? Вижте, на две места в Библията, в Евангелията, Исус казва Словото Божие, че тези, които се противят, значи, едва не трябва да бъдем нахални, ако мога така, в преки смисъл. Но не това е точно смисъл. Словото Божие казва така. Лука 16:16. Законът и пророците бяха до Йоанна. От тогава Божие царство се благовестява и всеки насила влиза в него, насила. Интересно много такова, значи това насила. В Матей 11 глава, 12 иска така, истина казвам, между родените от жени, извинявайте, а от дите на Ян Кръстителя, до сега небесно царство насила се взема и които се насилят, те го грабват. Значи насила, да не всяка насила. Сега, някой ще каже, добре, нали е толкова не спасението, нали те го направи Христос на кръста? На кого се насилваме? Какво да правим ние? Сега вижте, в Римляни 10 се казва така, защото всеки, който призове името Господне ще спаси всеки. Значи, виждате, което е важно? Да призовем Господа. Първото. Второ, спасението е по благодат. И това го разбирам това нещо. Чрез вяра в Господа. Не чрез нашите тела. Тук Словото Божие казва така. Защото по благодат спасение чрез вяра. И то не от самите вас, това е дар от Бога. Другото, което е важно. Вече не живеем под закон, а по благодат. И това е важно да се знае. Ще кажа защо. Понякога е така началото човек на църква, тръгва след Бога, приема Христос и не знае какво да прави. И тогава винаги идват някои кавички, някои доброжатели, ти ще правиш и приемат става и кажа, вкара човека под закон и човек за какво става. Кого ще на кого да вяра? Искам да кажа, слушайте Господа, верете на Божие Слово, на духа и на благодата. Да, ако някой ми дава съвети съобразно Божие Слово, приемайте, но ако някой налага закони, няма Слово. В Словото Божие казва така, понеже законът беше дан чрез Моисей, а благодата и истината дойде с Христос. Благодата и истината, това е Словото Божие. Така че сега, Словото Божие казва, Божие царство се благовестява. Той един се благовестява. Както тогава в Йоан Кръстител, Матей 3 глава, се казва така, говори, че покайте се, понеже Божие царство се наближи. По-късно Матей 4:17 Исус Христос и той каза същите неща, покайте се. После Лука 9 глава виждаме апостолите. И те казаха същите неща, бяха изпратени да проповядват. Лука 10 глава учениците, 70 ученика, и те бяха изпратени на същия призив. И днес призива, с който църквата трябва да достига недостигнатите, е същия. Покайте се, понеже Божие царство наближи. Сега и Йоан Кръстител, и Исус, и апостолите, учениците, църквата имат един същи призив. Покаяние, за да могат хората да разберат същността на самия живот. Защото вижте, човек, ако се пита един човек сега, който не познава Бога, за какво живее и въобще какъв е смисъл, едва ли ще може да даде правилен отговор. И днес ще кажем да създам семейство, днес ще кажем да създам деца, днес ще кажем да посадим дърво, днес ще кажем да направим нещо хубаво за бъдещето. Всеки хубави неща, обаче истинствено човек е да намери своя Създател и да разбере, че Бог има нещо повече от него, отколкото е свят. Той е свят, живота има начало и край. При Бога няма край, разберете ме. В момента, когато се отървам на земя, ще отървам в небето и ще бъде много приятно изненадане при Бога. Обаче има нещо, което е важно, мисля, трябва да дадем. Сега, Словото Божие казва така, че вратата към небето, много по-сега, всяка сграда има врата. И небето има врата.
Вратата към небето е Христос. Йоанна 10, Словото Божие каза, аз съм вратата. През мен, ако някой, ще бъде спасен. Значи виждаме, че през Христос. Исаия 65:20 каза така, към мене погледнете и спасени бъдете всички земни краища. Към Христос. Към това, което направи на кръста. В Деяния 4:12 апостол Петър, когато изсиреха, имаше един човек, Куц, и Петър и Йоан казаха, злато и сърво нямам, но в името на сега стане горим. Тогава наистина става една голяма афория. Всички хора познаха този куц човек. И в началото мисля, че бяха възторжени. Малко по-късно Петър и Йоан бяха вкарани там в една стая. И им казаха, какво правите тук? Че име говорите тези неща? И тогава Петър каза, и няма друго име дадено между човек, че иска да спасен. Няма друго име. Това е името на Господ Христос. И днеска силата, която може да промени човека, това е благовестието. В Римляни 16 апостол Павел казва така, не се срамувам от благовестието Христос, който е Божия сила да спасе всеки, който вярва. Таката вест е сила за спасение. Сега, защо всеки на сила върху тази сила си не мисля, това е нагорно? И каза, които се наследят, те ограбят. Значи, когато се говори за сила, тук не съм казал, че тук говори, че за волята на човека, волята. Някой казва, стига само вяра. Вижте, Словото Яко каза, бесовете и вярата те перят. Ако нашата вяра е тяхна, на полза нещо. Вярата, помните, какво казва някаква сила? Прераснете плодове, достойни за покаянието. Или вяра, която няма следствие, тя нищо не струва, разберете ме. Вижте се, в Типиси казва така, втория Типиси 15 каза, какво е необходимо още, освен вярата? Тук казва така, Господ с вас, тук сте вие с Него. И ако го търсите, ще го намерите. Но ако оставите, и той ще остави. Виждаме, че тук инициативата, затова Бог да бъде с нас, да се той каза, оставам вас, ви изберете. Ако ме изберете мен, аз ще добре вас. Ако не ме искате, няма да. Разберете ме, Бог никога на сила няма да иде в небето. Макар че Бог желая, Бог зла не. Той никъде няма. И така Словото Божие казва, ако го търсите, ще намерите. Словото Божие казва, ще го потърсите, ще го намерите, когато търсите цялото сърце. Но ако го оставим, и той ще го остави. Ще го направите си, когато той казва така. И сеят и да се развесели проектетата, защото се заклеха от цялото сърце и потърсиха Бога с цялата си воля. Воля е решението, вижте. Не само да вярваме Господи, те ще вярват. Това е решението, воля. И го намериха. И Господ им даде покой от всякъде. Винаги има следствие, разбирате ме. Когато потърсим Господа и го намерим, винаги ще има следствие. Новождение, нов живот, спасение. Слава да бъде на Господа. И тук си още мога да продължа в следващия. В Лука 14:27 каза така. Има неща, които се шкузят. Тя всеки от нас, знаеш, ще се противопоставя. Има света, в който живеем. Дяволът винаги ще идва с различни неща в живота ни. Но тя знае, че Бог ни дава сила. Самият Павел казваше в Словото Божие, Деяния 16:28 си беше, през много скърби ще преминете да те весия Божие царство. И каза така, и в Лука 16 каза, който не носи своя кръст и не върви след мен, не може да бъде мой ученик. Всеки има си път, който трябва да развърви, живот, който трябва да живее. И този живот не винаги тук наред мед цветя и рози. Ще има и моменти, в които наистина ще бъдат трудни. Обаче Исус каза, аз ще бъда с вас при всички ни до свършка на века. И тук в Матея 4 глава, Христос каза така, и който не вземе кръста си и не след мен, не е достоен за мене. Виж колко силни думи. Кръста е този живот, който е с Христос. Тази също, тя се противопоставя стария живот, старите приятели, изкушенията. Те са около нас, но ние трябва да се умяваме да спрем с тези неща. Ако продължим, просто губим всичко, разберете ме. Не си струва да си играем с вечността. И самото покаяние, че нищо много важно, разберете ме. Това е обращение. Обращение, ако днеска свали от този път, обръщаш гръб и тръгваш наобратно вървиш. Знаете, преди време, аз в Халабе нещо имал един вярващ Августин Блажение. Мисля, че той е доста така известен в миналото. Самият той е имал слабост при да вярва Бога, да има доста любовници, ако мога така. И хора днес жени, които имат семейства,
и му доставя удоволствие да развее семейства. И в един миг, когато си повярва в Бога и започва това, което върши, това е прелюбодение не е хубаво. Иска да се промени. И каза, повече няма да вече пребиесам. Ще тръгна по нов път. И една върви по улицата и една негова от неговите любовници го вижда и каза, Августин, той тръгва да бяга. Бяга, буквално обръща, тръгва да бяга с всичка сила. Баща тя го настига. И тя му каза, Августин, нема ли познал съм Мери? Той каза, съжалявам, каза, аз се познах си Мери, но аз вече не съм аз. Значи човек трябва да се умее да каже не на греха, да на Бога. Винаги ще има изкушения, да бъдем. Изкушения, които наистина трябва да вземем правилните решения. В Притча 27:13, това е един заден стих, каза така: който крие престъплението си, няма да успее, но който изповяда и остави, ще намери милост. Вижте колко ясно казвам. Да, всеки може да има някакви тайни грехове, които никой не ги знае, обаче Бог ги знае. И ме се застоим в това състояние и да кажем, никой няма знае какво прави, по-добре е, кажи, Господи, може никой няма знае, но аз знам и ти знаеш. По-добре е, помогни ме в това, което аз не мога да направя сам. В Притчи 29 казва така: кой може да каже, очистих себе си, сърцето си, че съм от греховете си? Едва ли никой не може да каже само себе си, едва ли има силата да се пребори всичко и да бъде съвършено чист. Невъзможно е. Няма как. Сега има хора, които са себе правилни, които виждат себе си, че дадат, ама искам да кажа, че всеки в своето старо естество много понякога се подава на изкушенията. Понякога се греша, било с поглед, било с думи, хора сме. Обаче, човек, който е при Бога, Бог му прощава греховете, очиства всяка неправда и му дава сила да се пребори със своите слава себе. Вече не сме сами. Вижте, когато Каин и Авел, помните Каин и Авел, когато принеска и двамата приноси пред Господа, пред Бога и Бог, какво става сега? В един миг Бог прие на Авел приноса, на Каин не го прие. Имаше причина. И тогава Каин погна така да я кажа, намръщено към Авел, като че Авел беше виновен. И тогава Бог му каза: защо е навъсено лицето ти? Ако правиш добро, не ще ни бъде прието. Но ако не правиш добро, греха лежи пред вратата и стреми към и да те завладее, но трябва да владееш. Виждаме, че греха не лежи към вратата и към те се стреми да завладее. Нещата се промени днес. Изкушенията са винаги около нас, близко до нас, към нас се стремят. Но въпросът е вече, трябва да има силата в себе си, волята и решението, да не допускаме нищото, което сме били преди, отново да взима, да стане начало в нашия живот. Мога да кажа накратко, не оставяй миналото да ръководи твоето настоящия бъдеще. Миналото трябва да бъде изоставено и забравено. И сега, в Римляни 7 глава, апостол Павел пише като законник, човек, който знае закона. Сега да има човек, който знае кое е добро и кое е зло. Обаче, кога сега той знае, ама кога борба на плътта си. Римляни 7 глава каза така, защото не знае какво правя. Понеже не върша това, което искам, но това, което мразя, не го върша. Интересна работа. С ума си знае кое е доброто, ама плътта не го слуша. И каза така, защото знае, че в мене сидиш плътта ми, не живее доброто, понеже желая с доброто имам, но не сила да го върша. Това е религиозен човек. И колкото да ми говориш, после това е състоянието на човека. С ума си знае много неща, но плътта не го слуша. Обаче, къде е изхода? Той е казал, окаян аз човек, кой ще му избави от тая смърт? Невъзможно е само да се избавиш. Обаче казва така, благодаря на Бога, има избавление чрез Христа. Има избавление чрез Христа, нашия Господ. Слава да бъде на Господа. И сега, християни, идвайки при Бога, тя знае, че човек нещо важно. В него има една борба между старото естество и новото създание. Тази борба е цял живот. Тя няма да спре. Но в тази борба от тебе зависи кой ще побеждава. От тебе, лично от тебе. На кого даш приоритет? На духа, който е в тебе, и на плътта, която тлее. Сега вижте, в Галатяни 5 глава, 17 стих. Галатяни 5:17. Ако човек в този свят, който ти познава Бога, губи много лесен бит, защото няма сила. Обаче ние, че има силата, тя ще им къде. В Римляни 8:25 беше така. Святи Дух ни помага в нашата немощ. А в първия на 4 каза така, този, който е вас, е по-велик от този, който е света.
Святето, което е в нас, и силата, която ни помага. Ние може да видим такива, които сме, но вот промяната вече е в нас. И тази промяна, която е в нас, това е силата, чрез която се противопоставяме. И тук сега, в Галатяни, какво сега апостол Павел пише много ясно. Защото плътта силно желае противното на духа, а духа противното на плътта, поне те се противят едно друго, за да не можете да правите това, което искате. Обаче, този, който вярва в Господа, каза така: ходите по духа и няма да огаждате на плътски страсти. Това е победата. Съучим да ходим по духа или да живеем чрез вяра в Бог и в Неговото Слово. Това не е нещо мистично. Това е много реално. Но в това ходене има борба. И наистина борбата трябва да вземе правилното решение и се противопоставяме. Дали в Евреи 12 каза така: не си още съпротивим борбата си до кръв, борбата до кръв. Значи, ако сега си мози, вече почва да изекра, става непосилно някъде трудно. Се да кажа, че ще има моменти в нашия живот, в които ще бъде трудно. Но това ще е трудно, това е невъзможно. Казва така: не си още съпротивили до кръв, борбата против греха. Така че наистина има изходен път, но от нас иска наистина да си с Господа. И вижте сега нещо, има ли си, което е малко трудно за размер хората. Хората така, не е спасението е завършено, направено. А Филипяни казва така: изработи спасение с страх и трепет. Добре, кой точно тогава? Ако то е направено, тогава за какво спасение говори така да изработено спасение? Ще дам малко разберем това нещо. Филипяни 2 глава, Филипяни 2, 12 страници казва така. Значи, представете си, ето вие си християни, приели си Господа. И сега ще той си казва така: застава, възлюбени мои, както сте били винаги послушни, не само при моето присъствие, но сега много повече при моето отсъствие, изработвайте спасението си със страх и трепет. А другия стих дава лек отговор. Защото Бог е, който според благоволението си действа в вас и да желаете това и да го изработвате. Вижте, спасението е направено на кръста, е извършено веднъж. Но, че живота, който живеем, че с обходата, че с поведението, че с всичко, което учим, ние показваме на практика, чии сме, с колко се бъдем. А ако ти си приел Христос, а живееш като един от този свят, това свят не струва. Не струва. Животът те показва кой си ти. И сега, Бог ни даде вече живот като подарък, но ние трябва да показваме новия живот, че живота на свят сега чистота. И това става, когато прибъдем в Господа. Колко повече прибъдем в Господа, толкова повече този живот ще бъде реално видим и навън от нас. Не само от нас. Вижте, в Йоанна 15.5 казва така. Йоанна 15.5, когато говори за прибъдване в Господа, казва така: аз съм лозата, а вие сте пръчките. Който прибъда в мене и аз в него, той ще дава много плод, защото от един от мен не можете да чуете нищо. Значи, виждаме, когато прибъдаме в Господа, чрез Словото, чрез съобщението, чрез молитвата, чрез обходата, наистина има голяма, много неща човек може да каже относно това. Да ходим на църква, да общуваме с братя и сестри, да се молим заедно, така да споделим нещата, които сме преживели като свидетелства. Всичко това е християнски живот. И всичко това наистина насърчава. Как нас така осъзнаете. Сега, дилемата въпроса е, който си пред всеки християнин: тесният път и широкия път. В този свят хората си живеят широкия път, те се притесняват. Така това е живота. И аз шпи, но си на рехи да има се след тебе. Това съм много съм чувал. Обаче, Словото Божие казва, че има тесен път. И младсина, живота, който върви към живот, път и живота, и младсина, който е младсина. Значи виждаме колко е опасно. Тесният път, който води към вечен живот, са младсина хората, които намерят. Обаче широкият път, който води, той е свят, който води към смърт, мнозина ходят по него. И не е чудно, ако приемете във всяка една църква, града може да е много голям, църквата е една шепа хора. Нацията може да е много милиони, църквата винаги е била една шепа хора. Много хора обичат да гледат това, което виждат. Това, което вкусват, това, което не се им предава този свят. Обаче вижте сега, в притче 16:25 казва така: има път, който се вижда прав в очите на човека, но краят му е пътята към смърт. И нормално, ако всеки разумен човек, вървейки през тази земя, колкото е хубави мечти да има идеали, да стремим към хубави неща, да запитат: добре, аз вървя по един път, ама на къде ще ме даде този път? Какъв е краят? И ако този край, който идва, не ми хареса, трябва да потърси нещо друго. Сигурно има нещо друго. И ако човек потърси нещо друго, непременно ще намери Бог. Не могат да се примиряват с този свят. А Бог иска ние се примиряваме с Него, не с този свят. Значи това е много важно.
Матей 6:24 Словото Божие каза, никой не може да си го надам Господаря. И днес ще бикне, ще намрази. Няма как да искам да имаме всичко този свят, да живеем с князната ръка за ръка в греха, всичко останало, което ни предлагат тук, също време да кажем, си Христови, ще бъдем в небето. Няма как да се получава, разбирате. Трябва да има отричане, изоставяне на този свят. Носим кръст всеки ден на Словото Божие каза. И вижте всичко е толкова много интересно в Лука 13 глава, тук когато Исус вървеше с хората, проповядаше Божие Слово и подред него вървяха много хора, дори един човек му каза, Господи, малци не спасяват. Малци, нали? И той му каза, подвизавайте се, старайте се, влизайте през тясната порта, защото мнозина ще старят и не ще могат. Интересно, уши толкова лесно пък, но не старят. Значи, тези хора мнозина старят по друг начин. Тук в контекста, може парисеите и книжници. Ритуали, традиции, пазене на дни и много други неща. И си да ми кажа, че всяка една религия има концепция за небето. Имаш, който не си едва не път към Бога. Но само един единствен е пътят из Христос. Той каза, съм пътят. Така че, затова ви казвам, има един Бог и не спасил. Всичко друго е суета. И пътят към Него е много ясен. Път е само Христос. Ще наш Йоан 17 каза така, а това е вечен живот. Да познае Тебе, единият истинен Бог, който си пратил. А относно това, което има да зарим, иска устояване. Не само вяра на началото. Устояването вече е с нашата воля. Матея 20:13 Исус каза, който устои до край, той ще е спасен. Значи може човек да цял живот да ходил, мисля, че е добре, обаче накрая решава, това Езекиел каза, ако един човек е праведен, цял живот върши добри неща, накрая се тръгне за света на греха, нищо това, което е вършил преди, няма да защити за правда. Защото ти заедно с нечестиви това да. И обратно, ако човек цял живот е вършил нечестиви неща, но накрая се покаял, нищо не от имало. Искам да кажа, важен край как завършиш пред Бога. Ще дам ви пример. Представете един маратон. При маратон не е важно как тръгваш да бягаш. Не е важно колко си бил, колко красиво си бягал и колко си бягал. Може да е кой ще пече първенията. Може да си бил много изискан на бягане си. Може да не има много красиво стане как бягаш. Но важно е да минеш лентата. Така е в Христос. Вижте, и нещо, което е важно, в 2 Йоанна, още около 2 че го няма да го почвам. В 2 Йоанна, Йоан казва така, в 2 Йоан, това е едно като предупреждение, внимавайте на себе си, да изгубите едно, което сте изработили, но получите пълна награда. Вижте, важно е истина човек да внимава как живее, как се обхожда и значи негов живот и не само лично него, той е пред Бога. И наистина Бог те подължи живот, в който наистина да покажеш на хората, че той е жив и реален. В миналото Бог избра Израел. Чрез него искаше чрез тях да разбере, че Бог може да е близко до хората. Макар че на момент не успяваха това нещо. И днес целта на християнското село е чрез нас хората да бият да познаят, че има Бог, че има един, който е жив и реален и който си да ги спаси. И ако църквата наистина понякога успява, понякога не успява, трябва да бъдем по-внимателни в нашата обхода относно хората. Защото, знаете, понякога ще кажа защо. Хората не виждат Бога. Хората не гледат на Бога, но те виждат нас. И понякога добият впечатление за Бога спред това, което виждат от нас. Така че трябва да внимаваме какво показваме на хората. Кои сме ние? Кой е този Бог, който вярваме ние? И нещо, което е важно наистина да бъдем дълготърпеливи и смирение и крутост да останем верни на Бога до край. Такъв, ще прочета последните си го и сега казва така. Защото е нужно търпение, като извърши Божията воля да получи обещаното. Защото още трудно и малко време ще дойде този, който ма дори. Не ще се забави. А който е праведен пред мене, ще живее чрез вяра, но ако се върне назад, няма да бълнуваме от душата ми. Виждаме какво става. Този, който не преща. Бог никога не ще подир хората, разберете ме. Бог казва, аз направих това за вас и ще казва, свърши се. Бог направи, изработи спасението. Дай ни благата вест, дава ни разбира за това, което той, чрез духа си посвещава. Дава ни Словото Божие. Сега дума, това, което е необходимо, той не го дава. И жалко човек, ако пропусне и така приеме с лека ръка, каже, това не е за мен, не искам. Добре, това е твой избор. И казва така, ние обаче не сме от тези, които се вършат назад, се погубят, а от тези, които вярват и се спасява душата им. Слава да бъде на Господа.
Нека Бог да ме благослови. Наистина, нека така да имаме вяра в Господа, че Бог е с нас и даже да имаме трудности понякога, да знаем, че Той е този, който наистина ще даде сила да се преборим срещу всяко нещо. И важното е да знаем нещо важно, че не е нормално човек, който е приел Бога, да върши греховете, които върши преди. Това не е нормално. Хубаво е човек да се пребори и да каже: Господи, помогни ме. Там, където аз не мога, ти можеш. Нека Бог да благослови.